Здравейте, уважаеми зрители, след матча ЦСКА с Черно море. Матч, който беше очакван така, с противоречиви чувства от почитателите на Червения клуб. Така или иначе, победа с 1-0, гол майстор на младия Дончев, гол на младия Дончев. И три точки, с които се изравнява с лидера Лудогорец. До тук добре. Но, ако трябва да се върнем в детайлите, отново измъчена победа. Макар и интензивна игра, нападателна игра, но без някаква сериозна ефективност. Отново, което за мен е възможно по-най-сериозният проблем всъщност, това е все по-оптимните отношения между част от феновете и ръководството на клуба. Вчера са показани плакати пред сектор А, ръководството вън, както и пред небостъргача Litex Tower, където е офиса на Гриша Ганчев, също подобни плакати против сегашното ръководство и собствениците всъщност на клуба, на акционерното дружество, което е една категорична позиция, заявена още при няколко месеца. Така. Самото послание да се тръгват сегашните ръководители, окей, отразява някакво мнение на част от феновете. Въпросът е обаче, че то отразява само едната част от това, което те искат да се случи, а не предлагат никаква алтернатива. Добре, Гриша Ганчев ще се тръгне, кой ще дойде, кой ще управлява, кой ще осигурява финанси, кой ще ръководи клуба. Може би ще се предложи някакъв вариант като отбора на Левски, да дойде легенда на клуба като Наско Сираков и легенда като Мари Стоилов, заедно с обединените червени фенове. Да, при Левски се получи, при ЦСКА в момента не знам дали ще се получи, защото ситуацията е малко по-различна. Възможно да се получи, но твърде е възможно и да не се получи. Въпросителните са големи. Ако говорим за този вариант, ако говорим за друг вариант, не виждам опашка от собственици и бизнесмени, които да искат да издържат ЦСКА. Още повече в този момент икономически в цялата страна, бих казал в цяла Европа, защо не и в целия свят, където фирмите изпитват затруднения, цените на газ и ток се качват до невероятни висоти. Едва ли някой точно има до футбол. Така че хубаво се предлагат такива кардинални крайни решения. Въпросът е да се предложи реална алтернатива, реален изход от това положение. Аз специално не съм видял да се предложи. Предлага се да се тръгват, пък после ще видим какво ще стане. После обаче може да стане така, че да няма клуб. Веднъж отбора беше заличен, появи се под сегашната форма, ако трябва да кажем в юридически, точно юридически, клуба се казва ЦСКА София. Васил ще каже ЦСКА Теле София, но това е вече друга тема. Това едва ли има толкова значение точно в този момент. В този момент е по-важно по кой път ще тръгне клубът. Обединение отново между фенове и ръководство или колизии, скандали и неясно бъдеще. Може би единственото вярно в случая, което би могло да изглади тези противоречия, са успехите. Под успехи говоря, успехи на местна сцена, на международна сцена. От това, което показва отбора обаче, самите успехи биха дошли много трудно. Да, първото препятствие след равния матч с Македония Георги Петров беше с Черно море, беше преодоляно, макар и трудно първото препятствие. Сега обаче предстои по-важното препятствие, поне до този момент. Това е домакинството на македонския отбор, което никак не е решено. Да, ЦСКА се води фаворит, но въпросителните остават. Още повече, пак казвам, след това напрежение между фенове и ръководство и открития бойкот на така по-радикалните и по-организирани структури от червените фенове. Просто трябва да се намери решение. Може би и двете страни трябва да намерят компромис, да отстъпят в позициите си и да намерят общи пътеки и общи интереси. И може би обща кауза, защото в тази посока обща кауза се нарича ЦСКА. Някои ги наричат свещените, четирите свещени букви. Аз не искам да излизам в чак в такива помпозни изрази и грандомански. Просто това е един клуб, който има традиции под една или друга форма и сега вече е крайно време да се реши по кой път ще тръгне. Това, разбира се, остава отворен въпрос. Лично ми се ще да се потърси модела, който се прие в отбора на Левски, клуба Левски като клуб. На този етап обаче не мисля, че е възможен такъв модел, така че по-скоро трябва да се търси компромис. Ти не знам какво мислиш. В този епизод не е много важно аз какво мисля. Ти като се приключиш с тирата, аз имам... Но по-малко по-различна тема от ЦСКА София или броженията в тая общност. Да, кажи. Аз съм горе-долу казах, което имам да казвам, като резюме. На мен друго ми направи впечатление след края на матча, в интервютата, за пореден път Илиан Илиев беше някак много смирен, много хрисим, след двубой на Българска армия.
било то срещу ЦСКА или срещу ЦСКА София. Имаше една ситуация в 90-та минута, дано не бъркам футболистите, Юргия Мате и Мац Куриор, в която не казвам дали е имало дуспа. Но положението така или иначе най-малкото можеше да се разгледа от ВАР. Футболистът на Черно море беше повален или на линията на наказателното поле, което се води в наказателното поле, или вътре в самото поле. Така или иначе ситуацията е спорна. Пак казвам, не знам има ли дуспа, няма ли дуспа, за мен по-скоро има. Лично мнение, друг ще каже, няма дуспа, но положението е спорно. Ако този матч, ако това положение беше срещу Левски, такава тирада щяхме да чуем от Илиян Илиев след края на матча, че свят да не се забие. И какво се искаш да кажеш, че Черно море Илиян Илиев е паднал доброволно, така ли? Не бе, не казвам, че е паднал доброволно. Или матчът е нареден? Не бе, изобщо не е нареден матчът. Или поне аз не вярвам искаш да е нареден. Искаш да кажеш, че самия Илиян Илиев не е бил толкова мотивиран, колкото би бил срещу Левски. Значи виждаме срещу Левски, Черно море, футболистите как изгледат освирепели всеки един матч. Това е интересно положение, че Илиян е... Общо взето на литър кръв и метър кожа, както се казва. Но то следващия матч е във Варна, ваше. Така, и до там ще стигна. Също ЦСКА, все сме едни хрисми, па дума не убили за съдията. Интересно. И отбора му един... много фейрплей игра срещу ЦСКА София. Много интересна теза. Нямаше ги тия брутални, зверски влизания в краката на съперников футболист. Нямаше го този хъс, за който всички говорят как играе Черно море. Не знам. Не знам. Съм достатъчно убеден в това, което казваш, но... Какво разбираш под хъс? Да отиват да играят ръгби, американски футбол? Или може би виж последните 5, 10, 15, 20 мача на Илиян Илиев и неговия Черно море срещу Левски. Без значение дали е във Варна, дали е на Герена. Тоест, твоето мнение е, че мотивацията на Черно море и на Илиян Илиев е различна срещу ЦСКА и срещу Левски. Ако искаш така, а защо е така? Трябва ли да разбираме по това, че беше преди години уволнен? За който е споменало нееднократно. Всички знаят причината. Илиян си е една от легендите на Левски. Безспорно, само че за мое огромно съжаление, защото и на мен като дете ми е бил любимец и вярваме на 99% от левскарите, докато играеше в Левски, също е бил един от любимите футболисти. Помним фамозната му странична ножица. По-скоро задна. Нещо средно беше между странична и задна. Няма толкова голямо значение при 7 на 1. Жалко, защото това е втория. Наистина бих го нарекал легендарен футболист на Левски, който бива намразен от сините фенове. Така ли? Първият кой е? Настоящия старши тренер на Берое. Петър Хупчев. Всъщност спорно е кой е първи и кой е втори. Петър Хупчев. Че толкова ли мразен Петър Хупчев? Еми... Заради парите, които си искаш? Нямам намерение да го коментирам. Малко разводнихме темата. И да, и тъй като каза той следващия матч е срещу Левски. Тоест, дали срещу Левски? Колегите от Диема след матча му задават въпрос точно по отношение на този матч. Ей така от кума срама, па можеш да каже едно успех на Левски. Предстои матч с Палк. Няма. По принцип е логично да кажа. Това исках да кажа. Не толкова... Не по темата. Самата ЦСКА София Черно море, колкото отношението, което е болно, наистина легенда на Левски показва такова отношение към... Разбирам, към клуба. Разбирам твоето мнение. И твоето отношение също. Добре, нека спрямо тогава. Аз отношение към Илиян Илиев какво мога да имам? Ти показва отношение към неговото поведение, т.е. коментиране от поведението му, да, или иначе, като една от легендите на Левски, не очаква да тръгна да си пе обиди към Илиян и така нататък. Не става просто за това. Но нека да не прекаляваме повече с тирадите.
Да спрем до тук и до следващото издание на Кота Спорт.